ставащи за всички наши врагове. На Господа се помолим. Да даде милостиво на своето вярно воинство, което носи и пази тези знамена, дързновение, сила и крепост, съкрушаване, стъпкане на силата, своята крепост за победа, стъпкане на враговете и противниците, които се надигат срещу нас. Являйся, Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебе. О Йордане, крещающо ся Тебе, Господи, Троице Твое, явися поклонение. Родителе Бога, свидетель отковавши Тебе, возлюблена Тя, Сина и Бестрона. А дигни кръста нагоре, бре. Браво, Нека, браво. Припопа, хайде. Хайде. Чакай, Не се вещите, българи православни, да, ами какво да пожелая? Първо здраве, душевно и телесно, успех в работата, дълголетие, благост, търпение, смирение. Това са духовните украси, които никой не може да отмени. Това, когато говорим за духовни бисери, за духовни ценности, имаме предвид нашите добродетели. Юнаци! Българи!